Здравейте! Нека да ви се представим. Аз се казвам Найден, но всички ми казват Нанчо. Аз се казвам Марта Стоянова Индралийска. Но всички й казват Марта. Да. Тъй като Марта много обича да гледа разни клипове в YouTube и най-много следи канала на IDBG. Да, на Ивайло и на Християна. Здравейте! Тя отдавна си мечтаеше да направим ние нещо като вас. И затова решихме и ние да си направим, Марта реши, ние да си направим наш си канал, който така да бъде бегло подобие на вашия канал от IDBG. Благодарим ви за идеите, страхотни сте. И така, след кратко обсъждане, решихме нашия канал да се казва Семейство Бучици. Това ни го пише на вратата в коридора и така много хора знаят, че ние си викаме така Семейство Бучици. И затова нашия канал, представяме ви нашия най-нов канал, канала на Марта, който всъщност той ще е не една, само ще й помагам. Каналът Семейство Бучици. Така, сега Марта ще ви разкаже днес какво ще има предизвикателство за гледане. Днеска ще рисуваме рисунки, които изглеждат така. Има напред, и още една. Ако се вижда, да. И още една. Трябва Две. Марта ги е нарисувала еднакви. Да, после ще ви покажем по-отблизо. И трябва да затворим очи, да си изберем. Първия рунд е с моливи, втория с пастели. Трябва с затворени очи да взимаме по 3, първо по 3 молива, после по 3 пастела. Да, и само с тези трите да отцветиме цялата рисунка. Идеята е да ни е възможно красива. Да, но ще бъде много трудно, защото те са много странни. Може да си изберете някакви много яки цветове. Така, накрая в коментарите ще разберем кой е победителя. Нанчо или Марта. Като още сега ви призоваваме да се абонирате за канала на Марта, там с камбанката, да дадете по един палец, така че Марта да бъде щастлива от това, че си е направила канал и по този начин тя да вижда, че има хора, които я гледат и да направим следващото видео. Така че долу в коментарите вие ще напишете за коя рисунка сте, ще гласувате и накрая ще излъчим победител. Така, ако искаш да започваме. Добре, с какво първо ще рисуваме? С бухалчето. Бухалчето. Тук има едно бухалче и едно слънце. Най-вероятно не се вижда много, другия път ще пусне едно осветление допълнително. Едно бухалче, едно слънце. Тези двете ги оставяме и тук отпред. И избираме с кое? Първо с моливите. С затворени очи? Да. Кой първи избира? Аз съм първи, добре. Размиши ги. Този. И този. Отдай имаше бяло. Да, за какво ме е това бяло? Зелен бухал с сино слънце. Затваряй очи. Добре. Давай, тигли. Това. Твоите са по-хубави, какво ужас. Така е. Това не е подострен. Отивам да го подостря послед малко. Майде първо ще почвам. Добре, айде да започваме. Мале, какъв ще е то бухал? Така че сега трябва да мислим за следващия ни клип за нашия канал. Нека първо да направим този. По-скоро те да кажат какъв ще ми. Да. Кажи им го си. По-скоро може ли вие да ни кажете какво видео да направим следващия път? И което се повтаря най-много, става на видео. Става на видео, точно така. Ще го заснемем. Добре. Синьо. Всичко ще ми е синьо, Марта. Как ги измисли тези неща? Ние сме от град Троян, за тези, които не ни познават, които най-вероятно никой няма да ни познава. Всъщност нас никой не ни познава. Скоро може да имаме куче. Ако Марта има едно специално задание,
понеже тя много иска куче, но аз смятам, че все още не е готова да се грижи за него, защото все още не може да се грижи абсолютно самостоятелно за себе си. И затова Марта има срок от 6 месеца, за да докаже на мен, че може да се грижи спокойно за себе си, като си оправя леглото, все още не съм го видял това нещо, като си дига масата, изобщо като се справя с такива ежедневни неща. И ако след 6 месеца тя виждам, че има прогрес и се справя с тези неща, ще я взема куче. Но ако не се справя, може да остане и без куче. Така че от нея се зависи. Иначе много харесваме IDBG и Марта много ги следи и ги гледа. Много сте интересни. И голяма ви е фенка на IDBG. Ако ни гледат, да не си мислят, че ги копираме. Не, ние не ги копираме, ние просто ги копираме. В началото, нали? По-нататък ще видим да направим някакви такива неща, но това е тяхна си идея. Оттам ги е гледала Марта и сега, онен ден даже правихме едно предизвикателство, ама за него по-нататък ще го видите. И не искате да го виждате. За татде. Не за мен. За мен беше смешно. Марта, кажи за себе си, разкажи на зрителите коя си ти, на колко си години, какво правиш. Аз съм Марта, във втори клас съм, на 8 години съм и съм зодия стрелец. Обичам в кавички да чета книги. Да, не е много почетена, всъщност е добра в четенето, просто ме мързи. малко я посмързява, да. Много неравна тази маса. Защото е такава с дупки. Що е дупки? Защото са изяли червейчетата. Виж, съм избирал такива дъски, деца най-изядени с червейчета. И защо? Защото ми харесва, защото е... Да знаете, приятели, аз няма да мога много бързо да си нарисувам бялата картина. Аз съм почти готов. Аз имам само 2 цвята, какво? 3. Как 3? Те са синьо и синьо. Едното е малко по-тъмно синьо, другото е малко по-светло синьо. Ето, аз съм почти готов, тук ще си я надпиша. Виж аз докъде съм стигнала. Няма нищо да е, аз ще изчакам. Добре. 5 часа, окей. Готино, че имам и жълто заради слънцето. Защото слънцето... Да, аз съм готов с моята, сега ще вия. Не можеш да показваш. Що бе, Само двамата трябва. Не бе, аз ще покажа и след това ти ще покажеш, просто близко да се види. Това чудовище. Това е бухала с слънцето. С тези цветове толкова. Имам още много. И така, в следващия епизод трябва да изберете някакво предизвикателство за нас. Само да ви кажа, че Марта и аз вкъщи абсолютно супер, хипер, мега аматьорски свириме на една малка играчка, такава Йоника. Може да е следващото предизвикателство да я свирим по 3 парчета. Аз не знам. Знам. Те са 3 парчета, имам предвид 3... Мелодии. Много кратки, да. Ние просто от интернет ги виждаме и ги свирим. Ти говори нещо за себе си. За мен няма нищо такова. Какво? Че имаме хамстери. Разни животинки имаме вкъщи. Хамстери, 8 бебета, които вече не са бебета, и 3 големи, които са си големи, и 2 риби и 1 заек. Ако искате, може да продаваме мишките. Не продаваме, подаряваме. Подаряваме мишките да ги взимате, защото вече нямаме място. Да. Стига съм бърбожила да рисувам. Ти ела малко към мен, че виж малко излъжа. И това ще е новия ни канал, последвайте ни, споделяйте. Там всичко, каквото има да се цъка, тук, те така казват. Тук цъкни, навсякъде цъкайте. Само да ни следвате, за да може да гледате най-вече Марта. Тя от много малка е пред камерата, по-точно от много малка е зад камерата, но и пред камерата. Защото аз се занимавам с фотография и видеография и тя е много често с мен. По всякакви събития, снимки и всичко. Ма днеска не беше, като снимахме клипа. Днеска снимахме много хубав музикален клип. С Алекс и Яни. Поздрави, Алекс и Яна!
Стига бе. И така, Марта вече е към финала на нейната рисунка. И сега ще ви я покажем и нея. Готово. Така, отиди сега пред камерата да я покажеш и нея. Това е рисунката на Марта. Чакай, че малко не е фокусирал. А така. Дай леко назад, ако трябва да я фани цялата. Ето я. Това е рисунката на Марта. По-красива. Така, приключихме с Бухлю и Бухла. Всъщност Бухлю и Бухла се казват техните... Дайте БГ. Марта съвсем случайно нарисувала Бухъл и Бухла. И то съвсем случайно се получиха момче и момиче, защото единият е син, другият е розов. А чакай бе, аз името трябва да напиша. Така, това бяха те. Гласувайте кое е по-хубавото, за да излучим победителя. И победителят ще получи каква ще е наградата за победителя. Ейди да сега. Който е победител, ще изяде любимото си сладко, а който е победен, ще направи нещо, което победителя го накара. Примерно аз, ако победя, ще си купя една скаличка, а тебе ще накарам да прочетеш някакво стихотворение. Не! Ама ако ти победиш, ще си купиш любимото сладко, някакво, и ще ме накараш аз нещо да направя, което... Само с стихотворение. Добре. Ето казвам си, там си стихотворение. Ще го прочета от читанката. Добре. Айде да почваме с второто, оставаме отзад. Вторите рисунки, които Марта е подготвила, тя ги е рисувала, са на едно момиченце. Еднакви са. И за двамата. Сега може малко да не се вижда, но защото не са осветени. Да. Тях ще ги рисуваме с пастели. Тези моля ви ги махаме от тук. Ето може и да кажа. Ето ги. Да, и сега... Има ли 6 пастела? А, не знам колко са. Ми трябва да са 6. Точно 6. 4, 7 са даже. Супер, махаме и тази Добре. чаша. И сега, кой ще тегли първи, аз или ти? Давайте пак. Аз съм пак първи. Добре, затварям очите. Развъртам този и този. Добре, поне са две зелени. Да, добре. Добре, ма нямам никаква кожа, ужас. Така. Ще... Така, ма чакай бе. Затваря очи. Готово, я. Розово, жълто и червено. Опа. Малко по-добре от мене. Опуснах. 1, 2, 3, айде започваме. Моята ще е аватар. С синя кожа. Моята ще е с жълта коса. Трябва да ги направим възможно най-красиви и най-финно добре да са отцветени. Абе, моето едва ли? Само с тези цветове, което е доста трудно. Пак ще стане готино. Марта е струса коса, пък моята е аватар. С синя глава. Ама просто устните и айде тук имам някакъв цвят. Добре, айде. Изчакайте момент. Къде отиваш? Позволявам ти да си начертаеш очите хубаво, че не ти се видят. С черно ли? Да. Поне да има някакъв цвят. Добре, Но после няма да го използваш. Няма. Само до сега. Само не тъй да ми се виждат очите. Аз ще подавам самото. Добре. Така. Отколко отдавна не съм оцветявала с пастели. Да, малко е по-странно. И аз не съм. Ти вече като си пораснала и не оцветяваш толкова много, както като беше малка. Беше малка, всяка вечер оцветяхме, помниш ли? Да! Всяка вечер оцветяхме. Каквото и да е. Каквото и да е рисунки, даже Марта се е нарисувала няколко и по мене. И тук имам и отзад. На гърба също. Какво да правя? Аз не знам да я зарисувам. Да я рисува по баща си. И му ги татуираха. Ги татуирираха. Татуирираха. Да. Така, моето доста добре върви. Мисля, че стане готина. Малко ми се разпадна. Тото е лилаво ли било, бе? Лилаво. Ана! Кама такова.
Виж моето какво. Твоето си е истинско. Руси жени има доста, ама с лилави коси. Пак има, ама много по-малко. Виждала съм една баба, която е била... Цялата лилава? Цялата. Нарисувала съм само 2 картини. Нехът ме е мързяло, просто исках веднага да почваме. Искаше да правим YouTube канал. Аз по принцип не харесвам тия инфлуенсъри и всичките тия... Ма те не са инфлуенсъри. Да. Ами какви са? Те не са. Да, инфлуенсъри са си абсолютни. Въпреки че... Айде бе, чухте ли го? Ако гледате... Ами инфлуенсъри са. Как ще не са инфлуенсъри? Имат дете. Ма те много инфлуенсъри имат деца. Не са много, да, ама имат. Този си инфлуенсър не означава какво семейно положение си. Ами инфлуенсърството е такава професия, която си само в интернет. Няма да рисувам кожата. То трябва всичко. Ами да. Аз отново съм готов първи, отбележете. Това може така да ми дадете един глас горница. И тук пак ще си напиша моето име. Да знаете, леко ще си нарисувам кожата. И сега ще ви го покажа отблизо да видите. Ох, малко си смачка картината. Ето я моята красавица. Мисля, че се получи доста добре. Да бе. Получи се. Супер е даже. Много ми харесва. Ще виж, че ще харесат хората. Те са добри и милостиви, за да гласуват за мен. Защото аз не съм много добър художник, но пък се постарах. Това розово почти нищо не рисува. Ако чувате едно... Това е нашия заек, който постоянно рови. Мисли си, че може да си изкопае дупка в клепката, ама... Заео! Сега ще ви го покажа. Защо така ровиш ти? Голяма си Дундо, голяма си Ритка, голяма си Бъзна. Ето, покажи го там пред камерата. Чакай, че много рита. Ето го, Дундо. Ето вижте го. Ето го. Ей, Бъзло. И аз съм почти готова. Само една цвета малко да сега ще покажа моята картина. Чакайте малко и трябва да си оправя очите. Ето, аз моята и сумка. Гласувайте за мен. Ами, това беше от нас за днес. Да, моето малко тук леко е смачка. Тази. Ето тази са моите. Ето ги моите двете, те също са хубави. Така, ами, седни, защото се виждаш. Благодарим ви. Това е нашия първи канал. Извинявайте, ако не сме се справили много добре като за начало, но ви обещаваме за напред да ви изненадваме с някакви нови неща. Заео, изчакай, ще си тръгнеш спокойно, няма страшно. Обещаваме за напред да ви изненадваме с нови неща. Абонирайте се за нашия канал, последвайте ни, за да може да видите следващото ни видео, което ще направим някакво предизвикателство от коментарите долу в видеото от вас. Натиснете и чанът. И чанът. Те имат чан, то се не ще казва камбанка. Да. Чанът е само на IDBG. Нашето си е обикновена камбанка. Добре, камбанката. IDBG са по-готини. Благодарим ви и до нови срещи. Заедно! Чао! Чао!